В това видео ще поговорим малко по-подробно за играта Radius Ride и ще видим как да разбием на подзадачи нашата цел, която е да направим играта да може да върви на мобилно устройство. Ние вече сме я коментирали в часовете, разглеждали сме я много отгоре и играта е супер, бих казал, много трудна, но въпросът е, че тя не работи към момента на мобилно устройство. Затова нашата цел е да я подкараме на мобилно устройство. Ето един примерен план, какви стъпки може да направим, за да изпълним тази задача. Най-първото нещо е много добре да идентифицираме какво работи и какво не работи на мобилно устройство. Или по-точно да видим какви ивенти, т.е. какви събития има в играта. Да, има в играта. И те как са написани. Т.е. коментирахме, че движението на това нещо, на космическия кораб, който стреля, се извършва с клавишите. А ние бихме искали да имаме алтернатива на мобилното устройство. Т.е. това имам под предвид да идентифицираме събитията в играта. Следващото нещо е да извадим този код и да покажем и да разучим как да го използваме през наши бутони. Забележете, не да сложим директно някакъв джойстик, който сме си написали или взели, а в най-простия вариант да сложим бутони и да докажем, че като кажем бутона left, натискаме бутона left и корабчето се движи наляво. Като кажем up и то се движи нагоре. Когато тази стъпка е завършена, само тогава има смисъл да почваме да си играем с джойстика. Това, въпреки че след втората стъпка, нашия проект може да изглежда супер грозен, това няма значение. Тук на тази стъпка въпросът е да докажем, че каквото сме си разучили в стъпка 1, може да го преизползваме. След това би имало смисъл да подходим и да направим дизайна, т.е. да видим дали трябва да разширим игралния прозорец, дали трябва да го намалим, дали трябва да го ресайзнем. Ако го ресайзнем, то ще се счупат ли изобщо тая координацията, която има. Всъщност, доста трудна и тегава задача. И чак когато сме го нагласили, т.е. в нашия мобилен телефон сме разположили правилно играта, тогава има смисъл да се опитваме да видим, добре, тук ли да сложа джойстика, тук ли да сложа джойстика, този джойстик кой код да извиква и така нататък. Но според мен най-логичният и най-лесният начин би било да следваме тази последователност. Тези задачи, примерните, ще ги създадем тук в Jira. Тоест, Jira е нашето място, което ни помага да видим докъде е стигнала една задача, в какво състояние, има ли проблеми и така нататък. Най-първата стъпка беше да си опишем играта, да кажем как си я представяме, а след това тук вече може да продължим да си записваме задачите и да показваме те в какъв статус са. Ето в момента има една задача, която се ресърчва играта. От тук нататък вече може да почнем задачи, които са вече по самото програмиране. Така че нека първо сега да обърнем внимание на това как правим първата стъпка. Едно от нещата, които сме говорили в часовете е, забележете в случая аз използвам публичния URL на играта, е да видим как се държи на мобилно устройство. И нещо, което използваме е този симулатор, който си е в браузъра. Симулатор не е точната дума, но емулатор, т.е. нещо, което ще ни покаже играта на мобилно устройство. Сега, в момента е доста трудно да го видим. Може би ако направя ето така, да е една идея по-лесно, но ако забелязвате, аз в момента кликам на самите бутони, те се маркират, но нищо не става. Тоест, има винаги, когато говорим за мобилни устройства и софтуер върху мобилни устройства, има две точки, има два основни елемента. Първият е да се оразмерява. Това, което го направих току-що, кое къде застава, дали може лесно да се използва и така нататък. Но второто нещо е дали събитията, които ние искаме да изпълняваме, ще работят. Събитие означава да натиснем бутон. И забележете как тук вече, Resume или Start или меню, бутоните ги виждаме, цъкаме ги, ама нищо не се случва.
Така че тези два аспекта винаги трябва да ги имаме в предвид. В нашия случай под две е по-важното, т.е. респонсив нещото ще дойде тук в третата точка, докато към момента ние искаме точно това да напишем, кое работи и кое не работи. Имайте предвид, че това не е правилният начин да сме абсолютно сигурни кое ще работи и кое няма да работи. Тоест, ние трябва все пак да отворим сайта в случая на мобилно устройство. Сега това, което аз показвам в случаят е един телефон, който е свързан с компютъра. И в момента аз проектирам екрана на телефона си върху компютъра. Как е направено това? Ами с тази програма. Link Phone. Това работи обаче не за всички устройства мобилни. В случая аз имам Samsung и за това работи с него. Така че има специфики в устройствата. Трябва да се гугълне всеки, в зависимост от неговия телефон, каква програма да използва. Но за мене, аз съм намерил, че това Link Phone работи. За iPhone очевидно ще е нещо друго. Какво съм направил в случая? Вие в момента не виждате, но аз в момента клатя страницата, това е през тъчскрина на телефона. И забележете, опитвам се малко да, така си каже, да приближа бутоните и отново, като ги натискам, вижте, нищо не се случва, освен че бутоните се селектират. Тоест това, което исках да ви покажа тук е, че поведението, което имаме в браузъра, който симулира мобилно устройство, реално се и преповтаря в телефона. Така че в случай ние, за да продължим изобщо да стигнем до това какво можем и какво не можем да правим, ние трябва да намерим начин да минем през Play Start изобщо тези stats, actually. Съжалявам, това е статистика, Play. Тоест нашата първа задача е на мобилното устройство да извадим тези събития в бутони. Сега нека да обясна какво означаваше последното объркано изречение. Така, разбира се, понеже аз съм размишлявал на тази игра преди видеото, нека да ви покажа как аз бих дефинирал нещата. Тоест, събитията, които първо имаме, са събития, които контролират играта. А именно, всъщност тук не е старт, а е play. Имаме бутон play, имаме resume, имаме меню, имаме и статистики, имаме и credits. Тоест, ето тези бутони ние трябва да ги пренаправим. Разбира се, credits, това беше за човека, който го направи. Това е важен бутон, така че задължително ще го направим. Нека само да се върна. Но за нашите цели, за да може да продължим с това какво работи и какво не работи, най-важният първи бутон е Play. Тоест да видим как може да хванем ето това събитие, кликането върху Play, за да стигнем до този екран и да видим след това какво тук работи и какво тук не работи. Тоест, отново връщайки се към това какви събития имаме, първата стъпка е събитията на играта, като казахме, дайте първо да видим как да направим бутона Play и след това да видим поведението вече при самата игра. А то е, имаме стреляне с кликане на мишката, имаме движение на самото самолетче, не знам как да го нарича, което се използва обаче с клавиатурата и имаме той да се завърта. Нека да покажа какво имам предвид. Забележете, когато движа мишката, то се завърта, което определя и всъщност на къде стреля. Тоест, ние имаме ето тези събития, които трябва да видим как са направени. Но за сега нека да направим стъпка по стъпка. Първата ни задача ще е от първия лист със събития да видим как е направен play бутона и да го сложим в бутон. Второто е да разучим как е направен бутона за стреляне. Така, това, което мога да ви покажа е директно крайния резултат на това, което току-що ви казах. И след това ще видим заедно как съм го направил. Забележете, в момента отворих една друга страница и това е моята страница в 3W School Space-овете. Не случайно ги показахме, защото това е най-лесният начин да имаме публичен URL,
за това, което ние разработим. Какво означава публичен URL? Ами, ние разработваме нашия код, било то игра, било някаква проста страничка в Visual Studio Code. Коментирали сме, че когато използваме ето това Open with Live Server, това ще ни го зареди в браузъра. Но ето този URL, това IP, което е отпреде, било то това, било то localhost, работи само единствено на тази машина, на която върви в момента Visual Studio Code. То няма как да работи на телефона. Тоест, ако аз взема ето този URL, може би хайде да направим този експеримент, отида и си го изпратя на телефона. Как си го изпращам на телефона? Ами аз го изпращам през Facebook. Сега споделям си Facebook, което не е най-умното нещо в едно видео, но нека да направя нещо друго. В момента очевидно махнах си Facebook от екрана, но изпратих си този URL през Facebook на телефона. И ако в момента, нека така да го направя, за да е по-разбираемо, ето това в момента ми е телефона. Това, което мога да направя в момента е да отида в месенджера и да видя URL, който последно съм си отворил. Ако натисна на него, забележете как тук ми е написано Web page not available. Ами да, защото този адрес, това означава все едно себе си. Тоест, ако аз нося жълта тениска, вие не носите жълта тениска, нали? Мисъл, надявам се ме разбрахте. Просто това се нарича localhost и означава машината, на която си. В случая машината, на която съм, е моя мобилен телефон, но на този адрес няма абсолютно нищо. Затова няма как това да бъде тествано по този начин. Единственият начин, за да стигнем нещо, което ние сме си написали да си го тестваме на телефона ни, е да го качим на публичен URL, който е достъпен. Начина, който ние сме замерили за най-лесен е именно през MySpaces на 3W School. Перфектно нещо. Така, по този начин аз съм направил страничката, която ви показах. И забележете, ето тук съм сложил два бутона. Ако натисна в момента Play, забелязвате, че тук почна да се случва нещо. Ако натисна, тук старт съм написал, което не е най-умното, но нека пак да натисна play и сега само старт, почвам да стрелям. Да, не ми се, даже в случая, вижте, то стреляно дори не сам започва да стреля без прекъсване. Тоест има неща, които трябва да видя как да ги донаправя. Но ето ви пример като нещо, което е първа стъпка. Тоест в един бутон съм намерил как да стартирам играта и друг бутон, който старт на стрелянето. Нека сега да видим тази страница, какво поведение би имала в нашия браузър. Разбира се, за целта аз съм си я заредил предварително и ето ако сега ето тук така, всъщност, нека да си покажа. Ето забележете, тук съм отворил 3W School с моето име и нека да видим все пак какво ще стане. Така, това е моята игра. Ето ги отдолу бутоните. В момента през телефона ще натисна това нещо. Но преди това, за да ви покажа, че ето този бутон не работи, в момента натискам този бутон. Вижте как се променят фокуса, но нищо не се случва. Ето сега ще натисна бутона Play. Натисна го и почна. Сега ще натисна ето този бутон Start и моето почна да стреля. И в случая това, което аз успявам да направя е, аз мога да стрелям, но то стреля винаги в една посока. Въпреки че натискайки мишката, аз примерно ако я натисна тук или тук, всъщност това малко се завърта. Натисна ли пак старт бутона,
то се връща в предходната си състояние. Тоест има много неща, които да видя как да ги направя. Но именно за това е и това разбиване на задачи. Тоест, ето това цялото нещо, което ще ресърчнем и ще го извадим тук. Втората стъпка наистина е да видим как да го направим с бутони. Защото след това с този джойстик ще е много трудно, ако не сме ги направили тези неща. Защото джойстика ще вкара допълнителна сложност за самият контрол. Така че, да, мисля, че ви убедих. Това е логическото разбиване на задачи. Така, нека сега да ви покажа как съм извадил този play бутон. Вече отиваме като вече знаем какво търсим, ние искаме да намерим тези събития в играта и започваме с play и след това стрелянето. Първото нещо, което аз правя в случая дойдох тук и като се запознахме с кода, видяхме, че има страшно много JavaScript. Няма проблем за това. Ние няма да дописваме играта. Ние просто ще видим как може да използваме определен код от нея, което е огромна разлика. И може би звучи най-странно, но аз написах play или play, понеже ми е много, ако напиша resume, т.е. нещо по-уникално, забележете, това тук ми позволява да търся във всичкия string, това се нарича string, нали, т.е. последователност от символи, да търся в кода, който имам в играта и тук в Game.js ми показва, че има нещо title resume. Ако кликна на него, забележете какво е написано тук. Меню, това нещо, меню пак, т.е. Clear Data, това изглежда много на бутоните. И не случайно, забележете, тук е някакъв обект, бутон, на който му се подава нещо, плюс някакво описание. Всъщност, аз точно тук някъде трябва да имам и Play. Play Again. Меню, т.е. в момента вече търсейки тук, ако напиша Play, може би ето така. Я да видим къде ще го намеря. Никъде не го намерих. Я да отидем тук и да видим, ще рефрешна страницата. Play. Всъщност бутона е Play. Добре. Може би кавичките са ми грешни. Просто искам Play. Добре, тук имам някаква функция Play. Аз търся бутон Play. Resume. Play. Супер. Значи в целия код с много голяма вероятност, според мен, ето това е кода, който дефинира play бутона. Как мога да съм сигурен, че е това? В крайна сметка това си е нашата локална инстанция да кода. Ние може, така да се каже на програмистски език, да си го мажем колкото си искаме, да го щупим, за да разберем дали нещо работи. Има наистина едно правило, което е, ако не щупим кода, ние няма как да го разберем този код. Така че смело. Това в момента, което аз направих, е какво ми смених тайтъла тук. Що? Искам да разбера това, което съм го намерил там в кода, то ли е, не е ли то. Сега ако дам View in Local Browser, Play 1, 2, 3. Супер, значи всъщност ето това ми е бутона. И забележете, има Action. Сега това Action, дали трябва да... Сега тук вече е в зависимост от това колко искаме да задълбаваме, но този бутон всъщност това изглежда да е къстъм функция. Това Action като цяло е някакво събитие. Сега в момента това, което искам да направя е тук има ли OnClick. Що търся OnClick? Защото OnClick сме видяли, че работи в браузъра и без значение дали използваме мишка или Touch Event, то работи. Така че би ми било интересно тук OnClick. Той Visual Studio ми го подсказа, че го има, но това не съм сигурен дали е OnClick просто, което ми аутосъджества или наистина е функция на ето този обект, да го наречем. Така, един от вариантите, които мога да направим е нещо такова. Само, че ще ни е много трудно да разберем дали това работи. Добре, това е един вариант, който бихме си пробвали. Друго нещо, което аз директно бих направил е да взема ето този код.
Директно го взимам и отивам в главната страница. Къде ми беше главната страница? Индекс. Така, и ето тук сега ще искам да почна да си намествам моя логика. По принцип скриптовете трябва да стоят най-отдолу. Затова ето тук бих си направил един div и бих му сложил един клас, може би ще трябва да го стилирам. My buttons. И ето тук бих си сложил един бутон. Бутон, който ще е play. И ще си го кръща my play. Да съм сигурен, че това си е моето. И вече тук мога да сложа едно on click и my play function. Така, форматираме и ето тук така inline. В момента само тествам. Ако това сработи, вече мога да си го отделя в отделен JavaScript файл. Аз в момента даже не знам дали това ще тръгне. Така че function, давам името, което току-що използвах и супер. Това, което сега мога да направя е да си копирам този код, копи, да го сложа тук и да видим дали изобщо нещо ще стане. Сега ако му дам Open in Live Server, сега ето го My Play бутона. Ако го натисна, започна да се случва нещо. Супер! Така, My Play сработи. Добре, сега това нещо искам да го тествам, да го публикувам в, както казахме, 3W School. За целта ще дойда тук, ще цъкна Edit. Отново тези неща, как да си влезете в профила, как да си намерите сайта, сме ги коментирали. Ако някой не знае, може да попита. Това, което в момента ще се опитам да направя е всъщност ще изтрия абсолютно всичко, което имам. Ще си разваля демото, но целта е да подкараме нещо работещо. И я да видя така дали мога да изтрия цялата папка. Супер! Тоест в момента аз имам един празен сайт. И в момента искам да направя този Upload to Root бутона и да отида на мястото, където съм си отворил кода. Съжалявам, исках да кажа, където си разработвам кода. Така е от този бутон. Супер! Ето този URL ще го взема и отново ще отида в браузъра. Така, това, което ми трябва от тук е индекс страничката и така. Я да видим дали ще успеем да качим GS папката, като съм я избрал. Не. Забележете, качи ми само файла. Добре, значи трябва да направим папка JavaScript. Как се правеше папка? От тук. Кръщаваме GS, очевидно от JavaScript. Даже малко ще увеличим екрана, за да се вижда по-хубаво. Селектираме я и от тук трябва да имам Upload. Избирам всичките файлове и давам 17 файла да се аплоуднат. Отново това цялото нещо го правя, за да видя наистина поведението върху мобилния телефон. Сега ще мога да си го отворя от мобилния телефон. Докато чакам, мога все пак да използвам и браузъра за тази симулацията, която казахме, но 100% това не е изцяло правилният подход. Ето, натискам F12, натискам това за мобилното, рефрешвам страницата и това е много малко. Сега аз го натиснах и тук нещо се случи, очевидно ще работи. Я да видим все пак докъде стигна нашето качване на сайта. Сега ако си намеря, разбира се, и браузъра. Ето тук. Това е качено, значи в индекс HTML, ако го избера, той ми се зарежда, мога да му дам Run и ето тук е превюто на екрана. Я да му дадем ето така на цял екран. Това, което аз правя,
Така, тук ако махнем ето това тиренце Preview, ще видим всъщност публичния адрес. Идеално. Отново кликам My Play. То тук работи, но казахме, целта е да го видим, че работи на нашето мобилно устройство. Отново ще прибегна до моя телефон. Сега нека да видя на какъв адрес съм тук. Ами да, ето забележете. Сега големия проблем е, вижте колко е мъничъл MyPlay и в момента, я да го натисна, с 300 зора го натиснах и ето я играта. Очевидно, сега вижте как играта не е ресайзната хубаво, но това нещо отново към този момент не ни интересува. Това ще го оправим на стъпка 3. Няма как всичко едновременно да направим. Нека в момента се фокусираме върху събитията. И този бутон обаче не ми харесва, защото е много малък. Ще го направя по-голям. Успоредно с това нещо, което трябва да имаме предвид е, че има един таг, мисля, че се наказваше Viewport, MetaTag, точно така, аз дори съм го търсил, който е много важен за мобилните устройства. Сега забележете, ще взема ето този ред и ще пробвам какво ще стане с него. Ето тук най-простото обяснение е, че показано една такава страница, когато и бъде зададен този таг, браузър се опитва да го уразмери спрямо размерите на мобилното устройство. И за това нека се пак да видим дали това ще ни помогне да имаме по-добро поведение на страницата. Директно аз това, което ще направя е... Сега защо постоянно го правя това? Понеже ето тук отгоре виждате, че имаме едни бутони, когато си споделям екрана и ми изчезват табовете. И затова ми се налага от време на време да излизам от така наречения Full Mode екран. Така, я да си намерим ето го 3W Space ми. И казахме, че в индекс HTML най-отгоре искам да сложа ето този метатаг. Запазвам, рънвам и отново я да видим тук, ако си рефреш на страницата. Така, случи ли се нещо? То се случи. Така, вижте, в момента е малко по-добре. Тоест, това голямото черно пространство, където го имахме отгоре, изчезна и в момента MyPlay стои тук. Много по-добре. Добре, я да направим все пак нещо друго. Нека да сложим и някакъв стил на този бутон, за да мога отново да го виждам по-лесно. Какво ще рече стил на моя бутон? Сега това, което направя, ще си копирам ето този таг, който си сложих и ще работя само в Visual Studio Code, понеже ми е много по-лесно, отколкото в браузъра. Така че ето тук така ще сложа това нещо. Нещо друго, което в момента ми прави впечатление, това черното към момента, поне мене много ме дразни, така да се каже. Затова мога да махна стила, който беше на бодито. Я отново да го отворя. Да, така е малко по-добре, все пак за да си виждам, да ми помогне да виждам кое всъщност е екрана на играта и кое е всичко останало. Така че към момента това, което искам да направя е в My Buttons, навсякъде където има бутон, да му дам по-голям размер. Тоест класа My Buttons, след това Button тага и дайте да дам нещо като височина. Примерно 50 пиксела и ширина 100 пиксела. Я да видим какво ще стане сега. Това е малко по-добре. Я да видим, ако сега си вземем този код. Но трябва да излезе, дойдем тук и си го сложим. Така, запазваме. И отново ще си отида на телефона. Така, тук почва да се крие.
Тоест има някакъв проблем, че то не е проблем всъщност, но това черното, което в момента ще ограда с червено, което е зоната на играта, тя под някаква форма има фиксирано отстояние от върха. Така че единият вариант е или да си държа тук моите бутони за тестване, или да ги сваля тук отдолу. Сега на демото, което най-в началото ви показах, аз бях решил да си ги сваля отдолу, за да не се бърка с играта. Понеже като цъкна My Play, да, ще има много бутони. Всъщност, нека да го задържа отгоре. Play и ето тези. Ще пробваме. Нека да ги държим отгоре. Ако решим, че искаме да ги свалим отдолу на страницата, как мога да му дам? Мога да му дам тук едно топ. Всъщност дали на това на My Button. Сега да пробваме така. Нека сега да го проиграем това. Ако на самия div, който ги обвивам, да зададем топ, примерно 300 пиксела. И това, ако го погледнем в локалния браузър, на локалния сървър, да, в случай нищо не се случи. Я да дадем един топ тук на всеки един бутон, да видим какво ще стане. Така, може би трябва да му дадем и Position Absolute. Я да видим сега. Да, ето така ще стане. Я му дадем тук 500 пиксела и да видим какво ще стане. Ето този стил в момента само ще си го копирам. Тук може би пък да му дадем и 40 височина. Малко е скучно това нещо, но ако не си нагласим правилно екрана за работа, ще ни е по-трудно след това. Така, разбрахме се, че ще си взема този стил и ще отида в браузъра и ще сложа стила. Отново прибягваме до телефона. Така, MyPlay, значи е трябвало повече да му дадем. Всъщност, 4 инча. Това пък как го измислих, може би исках да е 40 пиксела. И ето тук ще е топ 600. Я да видим. Криво-ляво ще го добутаме до 900 и вече със сигурност ще стане. Супер. По този начин, ето тук може да почнем да нареждаме колкото си искаме бутони. Сега нека следващото, което направим е да използваме, да намерим къде е стрелянето. И ще сложим един бутон за стрелянето. Така, как да направим стрелянето? Едно от нещата, които искаме да видим е къде се използва on-click. Това в часовете бяхме коментирали, че има няколко начина, по който да закачим ивенти върху в JavaScript и това е с клик. Съжалявам, чакайте, че не го обясних много добре. Сега, нещо, за което говоря е ето така. Имаме document.click. Всъщност това е on mouse. Имаме ето тези събития, които директно може да ги използваме. Тоест, ако някой кликне мишка и забележете on mouse down, навсякъде по страницата ние може да хванем събитието по този начин, като ето тук примерно си напишем една функция равно на и си сложим нашия код. Това е един от начините, по който може да хванем събития на страницата. Другото е, ако използваме document.add event listener и тогава в
направим нещо подобно. Като ето тук в At Event Listeners няма да използваме On Mouse Down, а ще използваме само Mouse Down. Тоест, ето това са двата, да ги наречем, базови подхода, по който може да си сложим нашия код. И представете си, че тук си сложим едно съобщение, извеждаме. Просто някакъв код, за да покажа как става. Така, това, което аз в момента бих търсил в кода е къде имам At Event Listener и да видя как е използван. Тоест бих дошъл тук на търсенето, бих кликнал At Event Listener и сега ето това min, той идва от Minified. Общо взето може да го игнорираме. Даже дайте да го изтрим изобщо от моя проект, тъй като няма да ми трябва. Я да видя дали... Да, това е минифицирано. Това ще говорим друг път. Забележете, ако го изтрия, нищо няма да стане. Тоест, ако аз си дойда в тук и му дам View in Browser, за да докажа, че всичко работи. Така, ето я, играта се появи, нали? Нищо не е счупено. Така че ония файл го махнах, за да не ми пречи да не ми дублира резултати и забележете, всичко е в game.js. Тоест явно това е главният файл, който вече използва логиката написана по другите файлове. Нека само да видя дали аз наистина записвам, понеже няколко пъти съм правил номера да не записвам и да си говоря сам. Супер, записвам. Нека сега да видим какво имаме. Имаме K-down, K-up, resize, blur, load, mouse move, и mouse down. Значи mouse down е нещото или mouse up. На едно от двете неща ще се стреля. По-скоро ще е на mouse down. Нека все пак да видим. Ако в момента натискам и задържам, ако го пусна е mouse up. Значи на mouse down почва да стреля, на mouse up спира. А на движението на мишката, я да видим, resize, load, resize, вече ще видим как хваща поведението за движение на мишка. Но на този етап, това, което може да предположим е, че ето това контролира mouse move е всъщност, я да видим, mouse move всъщност ще е нещото, което ето тук взима page X и page Y. Ще измислим тогава как да въртим нашето корабче. Но към момента нека да се фокусираме върху стрелбата. Както ви казах, за да не се разсейваме и да не се разпиляваме в кода и един вид да имаме фокус какво правим, към момента ние сме си дефинирали, че искаме да вземем стрелянето. Затова в момента ще отида в ето тази функция. Искам да видя как се използва. Всъщност това, което това използва е ето това. Prevent Default означава да кажеш на браузъра да не изпълнява дефолтното поведение на събитието. Тоест, при кликане върху страницата, вие хващате това събитие, казвате му спри до тук с дефолтното изпълняване на кликането, аз ще си изпълня ето този код. Тоест, от тук mouse down, това, което искаме да вземем е ето този код. Нека да видя сега какво ще стане. Както си казахме, тук ще имаме бутони, с които ние ще експериментираме. Значи тук ще има Start или Start Shooting. Start Shoot. Така. Я да видим дали не сме направили някоя не много приятна правописна грешка. Супер. И тук отдолу ще имаме съответно стоп.
Така, и нека все пак. Copy-paste е едно от великите открития в програмирането, което обаче води до много грешки. Така, аз обаче ще се опитам в момента да го използвам. И ето ми функциите, които искам да направя. Старт на стрелянето, стоп на стрелянето. Тоест това, което си казахме е mouse down, стрелянето започваме да стреляме, а на mouse up ще искаме да спрем стрелянето. Супер! Значи, ако все пак нацелваме кода, би трябвало да видим какво сте направили. Ето тук ми е браузъра, където ми се зареди. MyPlay, Start Shoot, Stop Shoot. Супер! Значи почваме да го правим. И това, което може да продължим е, всъщност, така и така сме почнали с бутоните, нека да видим дали ще може да направим и всъщност аз ще спра до тук, като домашно, в случая Симеон прави тази игра, но ако всеки един, който дори гледа онлайн видеята, може да си го направи, следващата стъпка е да направим ето тези движения. Тоест, това вече по абсолютно аналогичен начин може да извадите left and right движенията, а това завъртането на мишката вече ще е малко по-трудно. Разбира се, ще го покажем в последващи видеа, но на този етап показахме как да направим това, като домашно по тази задача, един много добър пример за домашно, би било да се извадят тези и да се извадят тези. Като трета следваща стъпка ще е ето това, което е с по-голяма сложност, а иначе да се измисли как да се прави завъртането. Както се каза, дайте да свършим първо лесните задачи и накрая да борим по-трудните, когато вече и познаваме малко повече кода. Но наистина като домашно следващата стъпка е това, следващата стъпка е това и най-накрая ще дойде това. Добре, значи това беше за тази игра.